И какво ста, банани? Днес ще играя на Майнкрафт в един доста... В смисъл един сървър. То ще стане. Лошото е, че не знам как да се лобна. В смисъл... Знам регистър. Да, знам регистър. Ето сега ще... Значи... Наклонена черта. И... Да е... Регистър. И... Тази има една муха. И... Това ми е паролата. Ето. Виждате, че не мога просто. Затова ще отида в моят любим сървър. И ще се чакаме. И вече съм в... Вау! Bedwars. Да, чакай, то натам е лобито. И отивам да се лобна. Смисъл, не да се лобна, да... Как? Така... О, има свободна карта. Джойн. Ето. От кои да съм? Червени. Искам да съм червен. А, да, трябва да ловим. И... Ще чакаме играч. Ще чакаме да... Има някакъв странен тип. Лицето му се вижда. И ще... Видим. Сериозно? Не, мразя така. Ужас. Двама срещу двама. Просто. Трима. Yes. Но пак ще е всеки със. Къв си ти, бе, грозен. Скинах му, между другото, никак не важи. Но моят е много по-як. Да, между... What? Жал. Това е... Да, това е от Toolbox. Има супер яки айтеми. Ще ви ги покажа в някой друг епизод. Има много просто нови неща. Почнали сме. Ти мръсен силен. Не може така. Така не може. И да, хора. Сега продължаваме. Така. Само да си... Един момент. Ето така. И... Сега искам меч. Имам 5 айрон. Ще събирам... Това малко прилича на Skywars. Къде е айрон генератора? Ето. Ох, бият ме! Разкарай се! Йот! Не, убиха ме. Кофти. Нищо. И това смятам да е за този епизод. И чао!